държавата и общините в частност. За животът и за жалост се грижат и действия, би трябвало да се грижат действия от хората от общинското предприятие Първовес, госпожа Краснова разказа точно как правят това. И няма нищо нередно, нищо ненормално в това хората като гражданско общество и гражданска позиция да защитават тези хора. За жалост обаче те са думи на заплашване, в това число и на присъстващите, заради тези свои добри постъпки. Това е тенденция напоследък, която е много опасна, тъй като води много често до физическа саморазправа. И това би следвало да бъде визитката на европейска държава. Ако възпитаваме децата си по този начин, неминуемо това не се върдава на нашите скалери. Това ще е много скоро за жалост. Би трябвало не само ние, като все пак трезво мислещи хора и граждани на тази страна, и от страна на медиите да има някаква реакция срещу това. Общо всеки това, което ми да кажа по въпроса. Благодаря ти, Здравче. Аз бих допълнила, че изхода от тази така мрачна ситуация, която Здравка обрисува, неправителствения сектор виждаме в пълна прозрачност на общинските дейности, в прекратяване на тези фиктивни дейности от страна на общината, които водят до някакво обогатяване на някакви хора за сметка на нашите пари и за сметка на животните, които се сменят едни с други на улицата, но са си все на улицата. И ако ние, защитниците на животните, както ни наричат, влагайки обиден смисъл, кучкари, да, ние сме кучкари и не виждам нищо обидно в това. Кучкари сме, да. Нашата кауза години наред, в продължение на 10 години, на същите тези кучкари, е грижа за хората чрез защита на животните. И успяваме, защото идея точно на тези кучкари е редовното обезпаразитяване и вакциниране на вече обработените кучета. Идея родила се още през 2000-та година, която беше прегърната веднага от Гърция, регламентираща тази идея в свой закон. Това е мярката по надзора, която едва 2008 година влезе в наш закон. И ако ние, кучкарите, трябва да извървим този път, за да приключи тази общинска програма успешно и един ден да се събудим, когато на улицата няма бездомни животни, които от една страна да притесняват някои хора и от друга страна да преживяват ужасяващи страдания, то нека да е пътя на Голготата, нека да е пътя към гилотината, нека да ни заплашват. Надявам се това да не е последната пресконференция, защото не се знае от утре какви санкции, какви преследвания ще бъдат предприети спрямо нас, участниците. 2008 година, март месец, бяхме тук и извадихме на показ нелицеприятни, незаконни дейности на общинското предприятие. Резултатът беше, че веднага на другия ден, в понеделник, пак беше в неделя пресконференцията, лично в квартала, който аз живея, беше изпратена кола на Екоравновесие с полиция и бяха заловени кастрирани кучета. Това беше ответния удар, но мен това не може да ме оплаши, както никой от останалите колеги. Грозно е, както в случая с Георги, заплахите са към семейството му, към детенцето му, но аз мисля, че и това няма да ни спре, защото в крайна сметка ние сме се посветили на тази кауза и няма нищо по-силно от това ти да си се посветил на някаква мисия и никой не те е накарал, доброволно си го направил и ако трябва, ще го извървим този път към гилотината. Но правим тази пресконференция, защото вярваме, че четвъртата власт в лицето на медиите
са хора, които не страдат от обикновените човешки долни страсти да се пристрастяват към една или друга кауза. Те просто се опитват, един добър журналист се опитва да отрази адекватно това, което е поднесено като информация. А оттам нататък нека да оставим на българите, не сме глупав народ, да преценяват къде ни водят нашите политици, нашите кметове и доколко ние можем да влияем на развитието на тази държава, за да не бъдем все на опашката в този Европейски съюз. Надяваме се на вашето съдействие. Ако имате, колегите, да кажете нещо или въпроси, ако имате, всъщност остана малко време, за което се извиняваме. Въпроси, ако имате, журналистите към нас. Заповядайте. Този петък от Нова телевизия, този петък е бил затворен приюта, така ли, с аргументите, които казахте? Този петък беше направена проверка и беше заявено, че приюта се затваря от тук нататък, от петъка, нямат право да приемат други животни. В случай, ако вие сега излезете и видите куче блъснато от кола, първата ви реакция, като на добросъвестен граждан, би трябвало да позвоните, да питате къде може това животно, кой да му помогне. Ще ви насочат към тях, но те нямат право да приемат животно. Повече. В Лозенец, приют Надежда се казва, на немската организация Германо-българска помощ за животните. Да, там също са се кастрирали животни и са се оказвала помощ. Да, там се кастрират и сега вече не може. Хората, които се занимават с кучетата, предпочитаме да кастрираме кучетата при тях, защото това е гаранция за нормално отношение към животните и съответно сме спокойни, че когато се върне животното на улицата, то няма да има някакви изтечения, няма да има усложнения, докато при екоравновесие нещата не стоят така. Казах ви, дадох ви пример, как за 4 часа лекаря е кастрирал, в кавички го слагам, категорично, кастрирал 13 кучета. А вие ще обжалвате ли това решение или то е окончателно и не може да се обжалва? По принцип има документ, госпожа Василева. Може да го прочетеш. Да, ще го прочета. Значи 2008 година края ние имахме среща с директора на Националната ветеринарна служба, което е изпратено до всички управители на нашето дружество на приютите и до всички регионални ветеринарни служби по градовете, включително и София. Той е маничко, ще ви го прочета. Във връзка с проведена съвместна среща с представители на Сдружение Германо-българска помощ за животните и постигнати договорености за промяна на някои текстове от наредба 41 от 2008 година за изискванията към обекти, в които се отглеждат, развъждат, предлагат домашни любимци с цел търговия към пансиони и приюти за животни, следва да не се предприемат мерки по затваряне на тези приюти до влизане в сила на измененията в наредбата. Измененията в наредбата не сме получили абсолютно нищо. Не е окончателна наредбата с нашите предложения, но въпреки всичко те явно не го знаят това нещо, защото си позволиха това. Забраниха ни и кастрациите, освен това. На практика излиза, че остава само Сеславци да кастрира. Другия немски център е затворен лятото. И понеже в момента ви прочетох това, одеве исках да го кажа само с 2 думи, за да разберете всъщност разликата между отношение, гледане на животни. Искам да ви кажа, че ние получаваме, аз получавам 10 000 лева на месец за 7 души персонал, за 180 животни, за медикаменти, за кастрации, за всички материали, които са ми необходими, за консумативи, за заплати, за храна, която е по 600 кг седмично. Получавам 10 000 лева и за сравнение. Колко правихме сметка? Общинското предприятие получава месечно 120 000. Вече 3 години, ако не се лъжа. Да, нали така. И тази... Не, 1 600 000 му е